При мен в студиото ни дава Алгафари, политически пиар. Добър ден. Добър да бъде. Ще говорим, господин Алгафари, за събитията от последните седмици. Това как някои се опитват да яхнат недоволството и свободата. Защото свободата наистина подлежи на доста спекулации. Първо да започнем с това. Какво виждате вие? Аз виждам едни много хора, които са недоволни от по най-различни причини. Има едни хора, които са недоволни от собственото си съществуване. Има едни хора, които са недоволни от пандемията и това, което им се отрази на тях. Има едни хора, които са недоволни от това, че останаха без работа. Има едни хора, които са недоволни от това, че пенсиите са им ниски. Има едни хора, които са недоволни от това, че природата ни се унищожава по някакъв начин. Има едни хора, които са недоволни от това, че има големи съмнения за корупция. Има едни хора, които са недоволни от това, че Бойко Борисов ги управлява 10 години, пък те искат някой друг да ги управлява, така заради самото разнообразие. Най-различни хора, които са недоволни политиците на протеста, които част от тях дори са били в коалиция с Бойко Борисов. Или са били назначавани на високи постове. Те не могат да кажа, че са недоволни. Това са, аз ги наричам слънчогледите в политиката, които винаги се опитват по един друг начин да се домогнат до онази хубава трапеза, от която винаги може някаква трохичка да остане. А те трохите са, слава Богу, такива големи трохички. След това си купуват апартаменти, мезонети. Как па един политик, не мога да се сета, например, който да е влезнал и излезнал без да си купи вила, апартамент, някакъв по-различен, като изключа, може би, двама души, Жан Виденов и Филип Димитров. Всички като други... да видим всички гледни точки, както каза една телевизия, след малко ще ви покажа интересни изказвания на един ваш колега политически пиар и на един политик. Преди това, според вас, нанесе ли някакви политически щети на премиера Борисов цялата тази кампания? Снимките, видеята на чекмеджето му, записите, на които се твърди, че е той, и сега, доколкото знам, всичко е в прокуратурата, нали, се проверява. Щетата нанесена ли? Със сигурност има щети, които са му нанесени, но това, което така е повод да се усмихнем, че Бойко Борисов са му нанесени щети от такъв тип в продължение на много-много години. Това са апартаментите на Цветанов, това са апартаментите на Цецка Цачева, това бяха тези мишобирата, това бяха какви ли не други истории. И като се замисля, ако всички тия щети са отнемали по-малко от него и той още има какво да му се отнема, това означава, че той е бил почти на 100%. Имат да отнемат. Докато на другите едно малко, даже много по-малко от това да им се, такава щета да им се нанесе и те се разпадат на части. Добре, аз ще направя една кратка интродукция, за да обясня на хората защо сме потърсили мнението именно на тези герои. Сега, не знам защо медиите пропускат следното нещо. Всички пускат видеята, снимките от стаята на Бойко Борисов, записите, така нататък, но пропуснаха една снимка, разпространена от същия сайт, който разпространи видеята и записите, афера. А на снимката се твърди, че е уловена госпожа Майя Манолова да влиза при бизнесмена Васил Божков. Една от предводителките на протеста срещу кабинета и главния прокурор Манолова е била засечена със снимка в сградата на Васил Божков на столичната улица Московска. Твърди блиц от разпространение от сайта Афера Кадър се вижда, че Манолова предпазливо се оглеждала преди да се срещне с хазартния бос преди седмици, когато за пръв път се заговори за взаимопомощ по уста Божков-Манолов на навечерието на местните избори, и двамата отрекоха. И сега, първо да чуем какво казва госпожа Манолова. Потърсихме да обясни тая снимка. Тя ли е, не е ли тя? Какво става? Госпожо Манолова, може ли отново набързо да я питаме нещо? За снимките, които излезаха в офиса на Божков. Ами, питайте Борисов. На който се вижда къде са парите на Божков в чекмеджетата на Борисов. А вие ходили сте в офиса на Божков? Аз съм дала вече отговор на този въпрос. Сега, господин Алгафари, аз проверих много внимателно. Не видях къде е дала това мнение госпожа Манолова по отношение на тази снимка. Сега, откъде пък знае, че това са парите на Божков в чекмеджето, също не знам и дали е подала сигнал. Какво е това? Опит да се измъкна ли? Така ли се прави? Не само от госпожа Манолова, много други хора и политици, и най-висши политици са ходили в този прословут кабинет при Божков,
Аз лично съм бил при него 3 или 4 пъти при господин Божков и имам представа как се стояха нещата. За да се домогнеш, да стигнеш до него, да се срещнеш, има 4-5-6 стаички, в които седят и чакат най-различни хора. А тази стаичка виждали ли сте специално, да покажем? Да, да, това е част от хола долу, къде се влиза от външната врата на това. И сега много е възможно това да бъде и горе пред секретарката на Божков. Вече не мога да си спомня, защото аз отдавна съм бил. Но там са били най-различни хора от политиката, от спорта, от бизнеса. Молили са се за среща, чакали са се за среща. Е проблема тогава да си каже аз съм на снимката или не съм? Много голям проблем е, защото в момента Васил Божков не е положителен герой в медиите и всичките сега го нарочат, че той е някакъв бандит, престъпник и така, и никой не иска да по някакъв начин да бъде така пришит към него. Но когато е трябвало да хода да го молят, защото там за да отидеш при Бошко да се срещнеш, със сигурност не отиват да обсъждат Лебедово езеро или да обсъждат някоя театрална постановка, а се обсъждат какви са възможности на господин Бошков да помогне финансово за една или друга история или проект или така нататък. Добре, и сега пускам... И той е помагал. Да, за основни организатори са сочени така нареченото отровно трио, господин Бабикян, Арман Бабикян, който е един вид ваш колега, нали, политически пиар, който преди време подкрепи госпожа Майя Манолова за кмет. Каза, преди Майя Манолова не знаехме, че има институция омбудсман. Друг от хората, които са така сочени за организатори на протеста, е господин Хаджигенов, адвокат Хаджигенов, който също я подкрепи. Правозащитници подкрепиха Майя Манолова срещу диктатурата на ГЕРБ. Нали, това за кмет. И професор Минеков, който каза... Фандъкова е очаква унизителен крак, вярвам на Майя Манолова. Не му се сбъдна прогнозата, но човекът вярва на Майя Манолова и затова потърсихме сега господин Бабикян също да коментира тези снимки. Нека да го чуем. Мотото на протеста какво ще бъде? Също като вчера. Мутрите вън. И това да. И това да. А как ще коментирате снимките на Майя Манолова, която е част от този протест, в офиса на Бошков заснета? И ще трябва да я питате, защо аз да ги коментирам. Тя е част от вашия протест, се вижда, че има някакви връзки с Бошков. Десетки хиляди хора са част от този протест. Ама тя е лидер на протеста? Не е лидер на протеста. Тя е един от всички хора на този протест. Вие одобрявате ли връзките с Васил Бошков, партийните връзки с Васил Бошков? Активните връзки? Партийните. А, партийните връзки? Да. Зависи за какво са. Ако се плаща на черно или пък се дават пари на Горанов. Както видяхме в онези SMS-и. Господин Бабикян най-вероятно се обърка, защото в SMS-и не сме видяли доказателство, че Бошков е плащал на Горанов, а Бошков разпространи една карикатура там, някаква схема с него и твърдение, че е правил такова нещо. Но ето и той се измъква от този въпрос. Това е логично да се измъква, защото така наречените политически слънчогледи винаги се опитват да се пришият към нещо, което може да не е тяхно. Те са някакси като тия куковиците. Майя Манолова не успя да изкара тези хора на улицата. Не успяха Румен Петков да ги изкарат. Не успяха да ги изкарат даже Христо Иванов да ги изкара. Изкараха ги тези тримата, както искат да ги наричат отровно трио Арман с професора и адвоката. Но те изкараха тия хора по една и друга причина. Успяха да ги съберат. И сега изведнъж, когато се появяват Сашо Томов, се появи, Румен Петков се появи, Майя Манолова, всички се опитват по един начин да прищипат, ако могат, някакво допълнително рейтингче или за евентуални следващи избори да се преборят да прескочат 1%, за да има субсидия. А така не прецакват ли младите хора, които действително там има много млади хора, които предполагам, че не симпатизират на нито един от тези. Младите хора ще бъдат винаги прецакани, защото тези млади хора, за мое най-голямо съжаление, не могат да разберат най-важното в тези протести. Протести можеш да правиш колкото си поискаш и да имаш евентуално след това файда от тях или да си постигнеш целта, трябва да създадеш политически проект. Не създадеш ли политически проект, ти винаги ще бъдеш в обслужване на някой. Дали ще бъдат левите, дали ще бъдат десните, дали ще бъдат слънчогледите в политиката, но младите хора в един момент ще се окажат, както са се оказвали до сега няколко пъти, че после пак трябва да излязат на площадите, пак трябва да викат, пак трябва да крещат, пак трябва да са недоволни и от тях ще се очаква само единствено това, да излизат и да им ползват тяхната енергия и тяхната искреност. Добре.
Сега да видим едно изказване на президента Румен Радев, заради което ние изпратихме писмо до неговата администрация, да го попитаме подавал ли е сигнали срещу конкретни лица в прокуратурата и Министерски съвет за техни такива престъпни практики, за да разберем сега какво е това. Политическо говоря някакъв особена форма на пиар или действително си имаме борец срещу мафията, нека го чуем. Да изхвърлим мафията от изпълнителната власт! Да изхвърлим мафията от прокуратурата! Да! Утри! Сега, много силни думи. Може ли да направим сравнение с началото на политическата кариера на господин Борисов, който щеше да гони Станишев и Доган до затвора? С тях, всеки, който иска по някакъв начин да направи нов проект или да тръгва в някаква така политическа нова кариера, тръгва с това, аз ще ги вкарам в затвора. Убийците, крадците, тези, които приватизираха, тези, които ни ограбиха, аз съм с вас, аз ви обичам. И това се случва, докато хората му дадат властта, когато той получи властта, и за да забравя всичко, за което говорил, почва да говори за националното съгласие, за националното единство, как трябва да сме заедно, как не трябва да има сега тежки карамоли помежду ни. Любов това съм го гледал. Това съм го гледал и вече даже не ми е интересно. По-интересно ми обаче в това, което твърди, сега тук много ми е трудно да кажа дали президента Радев или гражданина Радев, защото смятам, че президент на република не може да говори по този начин, а гражданин Радев може си бръщолеви каквото си иска. Но когато си президент и ако той излиза, защото излиза от институцията на президента и твърди подобни неща, логично беше според мен на следващият 1-2 часа да изкара информацията, която той има, с посочени ясни имена, с ясни корупционни схеми, с ясни мафиотски структури, които ги има. И тогава вече излизаме всички и помитаме цялата прокуратура, цялата съдебна система, изяждаме ги и фърляме да ги едат рибите в морето. Обаче, ако това не е така, защото това нещо, което той го твърди, е много тежко обвинение. Обвинението да тръгнеш до обвинението, той не е прокурор, той не е съдия, той не е полицай, той не е следовател. Той в ролята си на какъв? Ако в ролята на президент, който получава всеки ден сутринта, там имат една папка, такава, която за състоянието на държавата, какво има в нея, какво се е случило, той получава всичките, от всички служби, какво се е случило. Той трябва да знае. Като знаеш и твърдиш това нещо, че там има мафия, в прокуратурата или има мутри, много моля, излез, покажи ги. Даже не ги показвай в България. Излезе ги покажи на хората в Европа, за да могат те вече да притиснат Бойко Борисов, да притиснат да се премахнат тези бандити. Така се бандити. Прави, така е редно. Другото ми изглежда като на някакъв полупян в някоя кръчма, най-обикновен колхозник, например, който може да си псува и да попръжва. И много е лесно да каже за някой човек, че той е корумпиран, или да каже за една жена, че тя е лека жена, без да имаш никакви доказателства, просто защото на компанията в момента, която се натряскала, това ще й хареса. Да, и защото така се говори. Но това не е президент. А гражданин, който може свободно да прави, който иска. Ще се объркат сметките на тези, които искат да свалят Бойко Борисов, въобще сегашното управление и главния прокурор, надявайки се, че ще прекратят и съответните действия срещу тях. Търсене на законност, на възмездие. Защо го казвам? Дали всичките тези действия са инициирани от прокуратурата и от изпълнителната власт, или всъщност за тях стои един наш голям брат, който е поставил ултиматум да се приключат някои процеси. Говоря за Съединените щати, където главният прокурор отиде там, да, преди да го изберат. Комплексни неща, защото всички знаеме, че когато трябва нещо да се случи по радикално в държавата, винаги се допитваме до някой. Преди време се допитвахме до големия брат на изток, сега се допитваме до големия брат на запад. За съжаление, така. Логично е, ние сме мънички и трябва да се съобразяваме с такива големи брати. Но сега се сещам за нещо, което по-друго ми се така прииска да... Когато се... Предишния въпрос, когато говорихме за мафията и за мутрите и за това, че трябва да се преустанови тази дейност. Аз се очаквам все още от президента вече Радев да излезне и да каже като президент и като висш офицер от българската армия, чието знаме ни го не е пленявано, както той го твърди, че тези двама души, които прокуратурата ги е нарочила, че са някакви хора престъпили закона, да излезе да каже, че това е абсолютно невярно. Той гарантира за тях.
Неговите съветници, че това не се е случило. И другото, което много ми се иска да го чуя, че той не е знаел, че тези хора дърпат от някъде информация по някакъв нерегламентиран начин, квалифицирана информация, и че тази информация е заминавала за чужди разузнавани или за чужди или за места, като не трябва да бъде. Искам да го чуя от него, той като президент, да каже, че той не е знаел, не е предполагал, и тези хора са абсолютно честни и почтени и залага той офицерската си чест и президентската си чест. И честа си като мъж. Ако не го направи това нещо, тогава вече ще остана с усещането и с впечатлението, като че ли той е знаел, а да знаеш за такова престъпление, което те обвиняват в шпионаж, това е страшно, когато си на постпрезидент. И другото нещо, че почвам да се съмнявам, дали пък тези хорица са си позволили да правят подобно нещо, ако твърдението на прокуратурата е вярно, с знанието и съгласието, а може би и под давлението на президента. А струва ли ви се процеса вече необратим, дори премиера да излезе от управлението, с оглед на това, че му бяха нанесени имиджови щети, най-малкото, процеса няма да спре. По отношение на някои бизнесмени, политици... Мисля, че няма как да спре, защото Гешев е тръгнал в една посока. Сега дали ще се казва Гешев или ще се казва някой друг, стига да е човек, който иска да си свърши работа, ще трябва да има ревизия на много неща, които се случиха в държавата. Как се случи тази приватизация? Всички знаем, че в приватизацията ограбените бяха хората. Всички знаем, че когато фалираха банките, фалираха обикновените хора. И това нанесе огромни щети на поколения напред, на съдби, на мечти на хора, на семейства, на деца. Затова една голяма част от младите хора избягаха от България, защото финансовия ресурс им беше ограбен и събран в определен кръг хора. А прекалява ли малко и главния прокурор с това говорене? Той ли трябва да ги артикулира тия неща или... или такова е времето? Не само, че до времето такова. Хората в България като че ли многото давна търсят справедливост. Това е най-големият дефицит, който има в нашето общество. Липсата на справедливост. И всички знаем и твърдим, и насякъде го говорим, и по кръчми, и по ресторанти, и в компания помежду си, че аребе, ти го знаеш той, пък те не го знаят. Ти го знаеш той, пък аребе, те в анака го нека там дребен чиновник, то министър какво. Добре, да ето, хванаха министър, заместник министър, депутати бяха, какви ли не други висши такива хора, които са на най-висшите позиции финансови в държавата, бяха по един друг начин прибрани, разследвани. Това не означава, че са виновни, първо се доказва. Но хората в България това искаха. Сега изведнъж, що казвате, че не го искаме? Добре, и само няколко секунди наистина ни остава до края. Тъй като вие сте работил с господин Трифонов, Слави Трифонов, който сега влиза в политиката, доколко може да има успех само с това, което съм видял като послание, да се изпълнят точките от референдума? И възможно ли да видим коалиция с ГЕРБ, колкото и станало да изглежда сега? Аз съм виждал всякакъв вид коалиции. Включително съм чувал за финансово подпомагане от Движението за права и свободи към една партия, която се твърди и се бие в гърдите, че е националистично-патриотично. И винаги съм гледал не толкова на това дали са плащали или са плащали, а кой кого обслужва. И когато, например, видя такова действие като на Христо Иванов с този абордаж на плажа, и си дам въпроса, добре, каква е следващата точка? Защо точно там, защо точно Доган? И в един момент почвам да си виждам едно единствено нещо, което се случва, че благодарение на действието на Христо Иванов, Движението за права и свободи в момента се стабилизираха, сплотяват се, дойдоха младите хора да покажат колко сме много и сме силни, да покажем как ние сме твърдо зад нашия почетен председател. Да. Не пред Карадайъ, почетен председател. Ние седим зад него. Тоест, той свърши работата на Доган, която трябваше да плати, може би, сигурно, безумни пари, да се случи по друг начин. Добре.